Какви са шансовете на Варна да спечели надпреварата за Европейска столица на културата 2019 и как ще се чества в морския град 100 годишнията от превземането на Одрин? Ще ни разкаже сега госпожа Станка Димитрова, директор на дирекция култура и духовно развитие към община Варна. Добро утро! Радвам се да ви посрещна в нашото студио. Поводът да ви поканим е една височайша визита, така да я наречем, на сър Робърт Скот, който, знаят всички наши зрители, беше тук преди няколко дни във Варна. Малко повече подробности за това гостуване и за шансовете на града ни да спечели тази титла, да разкажем сега. Добро утро и на вас, и на зрителите на телевизия Черно море. Наистина сър Робърт Скот е все още във Варна. Той утре ще си тръгне. Но неговата втора визита, той беше тук през ноември миналата година, за да се запознае най-общо казано с ръководството на града, да се срещне с някои от тези специалисти, които работят по проблема по този голям проект Варна Европейска столица на културата. А сега е тук, за да осъществи повече срещи с повече представители на различните творчески гилдии, на медиите, на представителите на региона, който подкрепя Варна в тази нелека надпревара. И от това, което до сега той можа да осъществи, останах аз с впечатлението, че шансовете на града, както той самия казва, никак не са малки. Въпреки, че в надпреварата вече са включени 10 града от България и че всички те имат такава голяма амбиция, каквато е заявил и нашия град още преди няколко години. Сър Робърт Скот ще ни помогне в написването на онази така наречена апликационна форма, с която ще трябва да се представим на първия етап в края на годината или в началото на 2014, за да бъде преценена тя от журито, което ще бъде 13 членно, между които 6 души българи и 7 чужденци. Та при представянето на тази апликационна форма, ние трябва според начина, по който представяме града с неговите перспективи за развитие, когато той бъде Европейска столица на културата и след това, от начина на представяне, от съдържанието на тази апликационна форма до голяма степен ще зависи кандидатирането, класирането ни в първата тройка, защото ще бъдат избрани първо 3 града, които в последствие ще бъдат отсети на втория окончателен тур. Почти сигурно според него е класирането на Варна в тази челна тройка. Без да е така краен в оценките си, в вижданията си, сър Робърт Скот казва, че шансовете никак не са малки. И това зависи от всички варненци, които живеят тук и от всички, които подкрепят нашия град. Региона, на който с меморандум е присъединен към Варна в тази кандидатура, са градовете Балчик, Варна, Дългопол, Провадия, Суворово, селища, които са в този периметър, които имат и богато културно наследство, които имат и една сериозна програма за развитие не само на културата. Това, което много важно трябва да се отбележи и наистина е важно, това е развитието на цялостната инфраструктура на града. Защото, когато се обогатят с нови форми културните изяви, те ще дадат възможност да се развие инфраструктурата, да се развие туризма, да се включат всички социални слоеве, работещи, живеещи на територията на Варна и на региона. Много важно условие е гражданите да усетят промените, които и по-скоро да подскажат промените, които биха искали да настъпят в нашия град. Той даде много примери с Ливърпул, защото сър Робърт Скот е бил най-важният фактор, който е успял да пребори кандидатурата на другите градове в Англия тогава, така, щото, примерно, Ливърпул да спечели пред Манчестър или Лондон. Що се отнася до кандидатурата и на столицата, той каза, че наистина в столицата се осъществяват най-много проекти. Тя е вече столица и ние не бива да мислим за това. Ние трябва да мислим за нашия град.
Рядко столици печелят европейски столици на културата. И всъщност другото интересно в изказването му е, че печели обикновено градът не който е подходящ, а този, който заслужава. Този, да, който заслужава. Ние трябва да покажем, че заслужаваме. Защото ако за нас ключова дума е морето, което е неизменно така, има и други градове, които са на море, но ние трябва да покажем какво точно Варна може да извлече от морето и по какъв начин морето ще ни привърне в една централна културна столица, а не столица на периферията, примерно. Така, щото трябва да помислим в тази посока много сериозно. Морето е не само място за почивка, морето е и място за бизнес, морето е място и за контакти, морето е и история, разбира се, защото Варна не случайно възниква като такова селище край море. Това, което сър Робърт Скот изрично подсказва, и се надявам това да бъде и добре схванато и да оползотворим, когато подготвяме апликационната форма, е да намерим едно интересно мото на града, свързано вероятно с морето. Защото ако, примерно, Истанбул беше кръстопът на цивилизации или град на море и оттам връзка със света, то за Варна в подобна степен ще важи подобно едно мото, което в никакъв случай не бива да повтаря друго. Имаше много интересни срещи с представители на различните творчески гилдии, в които се говори за модерното изкуство, говори се и за история. Представителите на медиите, с които сър Скот се срещна в събота, също трябва и подчерта това. Представители на медиите са убедени, че медиите трябва да бъдат един много важен фактор в нашата кандидатура. Не само да я отразяват, а да работят активно за нейното реализиране. Гледа се ентусиазмът на всички жители, не само на града, но и на региона около него. И това е много важно, уважаеми зрителите, че нека се заредим с такъв... Всъщност това е може би основното, което... Това е основното. И ако все още този ентусиазъм не е настъпил, ако този ентусиазъм не се е разгърнал в оная форма, в която бихме искали, сър Скот казва, че ако нашата апликационна форма бъде одобрена, ние минем на първия тур, то този ентусиазъм неизменно ще настъпи. Подобни тенденции имало във всички градове, защото той е председателствал тази комисия 6 години и той до известна степен обяснява и това, което у жителите още не е разгърнато като идея. Ние непрекъснато отправяме своите, бих казала, послания към жителите на Варна под различни форми и с срещи, и с писма, с обращения, с създадохме неотдавна един сайт специално на тази програма Варна Европейска столица на културата. Така, защото всеки да бъде свободен, да покаже там, да подскаже своите идеи. Имаше възможност и в писмен вид в общината да ги носят. И ние вече сме открили възможността в тази годишната програма Варна територия на творчеството, тече срока за представяне на проекти, които ще бъдат подчинени на тази голяма идея, на тази голяма програма. И затова сега, чрез екрана на телевизия Черно море, искам да кажа на всички ония, които се интересуват, да излагат в своите програми на сайта. Те знаят какво трябва да попълнят. Там всичко е качено. Така, щото тази година творческите проекти наистина да бъдат полезни точно в тази посока. Да дойдат от хората, от самите варненци, от тези, които искат Варна да стане такава европейска столица. Защото ние имаме богато наследство. Имаме един немалък, не слаб, бих казала, културен живот. Целта е наистина Варна да бъде не само 4-месечен курорт или 4 месеца да бъде културна столица. Целта е да бъде поне 8 месеца, както той каза, да бъде туристически сезон, туристическия сезон да бъде поне 8 месеца, а целогодишно културните програми да бъдат
бих казала, обогатени, богати да бъдат разнообразни по съдържание, да бъдат отправени към всички ония, които се интересуват от различните видове изкуства. Имаме шанс да направим качествен скок напред, ако се случи Варна да стане европейска. Имаме този шанс. Не, че ако не спечелим тази титла, трябва да се обезверяваме. В никакъв случай. Точно това исках да подчертая. Това може да стане. Може и да не се спечели. Но това няма да загубим. Идеите ще бъдат осъществявани в бъдеще. Идеите ще могат да бъдат реализирани на няколко етапа, разбира се, до 2019 година и след нея. 2014 обаче е най-важната. Важна е тази проект, година. Когато ще бъдат обявени, ще бъде обявен всъщност града, който от българска страна ще стане столица на културата на Европа за 2019. Споменахте за състава на журито. Дали няма да има много софиянци в него, които ще лобират за един от кандидатите? Това не знаем. Обикновено състава на журито, по думите и на други специалисти в тази посока, с които сме имали срещи, били сме на семинари, са казали, че състава на журито от българска страна ще бъде обявен много, много малко преди то да заседава. Така че няма как да знаем състава на журито от сега, но ние трябва да работим и без да го знаем. Естествено, това е единствения път. Важно е това, което той ни посъветва. Той е един човек с много голям опит и с много позитивно настроение по отношение на кандидатурата на Варна, за да се съгласи да дойде тук и да ни консултира. Това вече сам по себе си е факт, който не бива да пренебрегваме. Уважаеми зрители, за да се случат нещата, казват някои умни хора, е хубаво да се визуализират. Тоест, по-добре да си представяме как Варна вече е европейска столица 2019, отколкото да си представяме евентуално поражение. Така че бъдете оптимисти и за да ви е по-лесно визуализирането, нека поговорим сега за една славна победа, която съм сигурен, че ще ви вдъхне много оптимизъм и много така, чувство на силно чувство за патриотизъм. 100 години от победата край Одрин. Превземането на една крепост, която е смятана за непревземаема, и българските войски, без да знаят това, че е била непревземаема, отиват и я превземат. Малко повече за тази славна история в нашата военна... Военната ни история наистина е пълна с такива победи. Искам само да върна малко назад нашите зрители. През 2012 година ние отбелязвахме началото на Балканската война, нейната 100 годишнина, и организирахме една много сериозна и съдържателна научна конференция с академик Георги Марков, който написа най-големия до сега и най-значим труд, посветен на Балканската война, България и Балканския съюз срещу Османската империя 1912-1913 година. Бяха открити няколко изложби. Тази книга беше отделно представена, а днес, когато се чества 100 годишната от победата при Одрин, ние ще открием паметник на полковник Петър Димков. Една личност, която години наред е била малко пренебрегвана, избутвана в страни, а самия Петър Димков, освен че е бил полковник и е бил в състава на 8-ми приморски пехотен полк, той е известен и със своите родолюбиви дейности около създаване на музея, парк-музея Владислав Варненчик. Самата арка на 8-ми приморски полк е също по негово време градена. Петър Димков е известен на повечето българи като лечителя, но освен това той и всичко друго, той е един общественик, който има много, много сериозна гражданска позиция по всичко това, което става в нашия град и в България. Този паметник ще открием днес в 10:30. Той е почти срещу арката на 8-ми пехотен приморски полк. Близо до паметника, чието дело е всъщност? Чието дело е негово. Портала на 8-ми приморски пехотен полк. Интересното в случая е, че ние тук имаме едно дружество, което носи името на Петър Димков, което
в което участва най-активно директорката на парк-музея Владислав Варденчев, госпожа Емилия Петкова. В парк-музея има една изложба, посветена експозиция, посветена на Петър Димков. А днес надяваме се и неговия син да присъства при откриването на паметника, но както разбирам, той има неотложни задачи. Дано и да не вали. Дано и да не вали. В 10:30 скулптурата, това е бюст паметник, е дело на талантливия скулптор Живко Дончев. И архитект Енчо Димов направиха всичко възможно на едно място, подобаващо за такава личност като Петър Димков, да бъде поставен този паметник. А самото тържество ще бъде от 11 часа на портала на 8-ми Приморски полк. Искам да кажа, че не случайно този ден, денят на победата на Тодрин, е обявен и за Ден на Тракия. Това е едно национално решение, той от години се чества този ден като Ден на Тракия, затова в инициативата най-активно се включи Тракийското дружество Капитан Петко Войвода, както и Община Варна, както и Военноморски сили, Варненската и Великопреславска митрополия, така щото да създадем у варненци усещането за подвига на тези наши предци, които наистина непревземаемата крепост Одрин успяват да превземат след една нелека обсада, но и след един штурм само от 2 дни и да докажат, че българският войник се представя достойно навсякъде. Изтича ни времето, нека да кажем в колко е концертът. До вечера е в 17 часа концерта в Дом Тракия, в който музикално-поетично ще бъде представен този ден, както умеят и тракийците да го правят. Този концерт ще бъде посветен и на Одринската епопея, и на самите тракийци, защото ние знаем, че голяма част от населението във Варна са преселници от Тракия. Те идват на няколко пъти тук и след Илинденско-Преображенското въстание, и след Балканската война. Нека нашите граждани да имат предвид тия изяви, които организира Община Варна, и да заповядат на тях. С голямо удоволствие ще ги посрещнем. Благодаря ви за това гостуване. Станка Димитрова, директор на дирекция Култура и духовно развитие към Община Варна. Гост за пореден път в нашето студио. Варненското музикално училище обра наградите на 13-я национален детски фолклорен конкурс Орфеево изворче, който се състоя наскоро в Стара Загора. Сега в нашето студио повече за успехите на учениците ще ни разкажат техните ръководители. Павлинка Тодорова, учител по народно пеене, доцент Йорданка Неделчева, диригент на Народния хор, и Симеон Симеонов, ръководител на група Инструменти. С тях в нашето студио са и Миглена Димитрова и Дамян Йорданов, които ще имате удоволствието да чуете само след няколко минути на живо от нашето студио, и това може да се приеме като своеобразен поздрав за всички именици днес. Но преди това, добро утро на моите гости. Добро утро. Радвам се да ви посрещна и честити награди. Благодарим. Без всякакво съмнение, голяма гордост за вас. Естествено. Разкажете ни обаче как точно премина конкурса и как вие оценявате представянето на нашите таланти. Нашите ученици се представиха отлично на конкурса Орфеево изворче в град Стара Загора и ние се връщаме с 56 награди, 10 първи награди за индивидуални изпълнители, 10 втори награди, 8 трети награди от всички специалности, кавал, гайда, гадулка и народно пеене, 11 поощрителни награди, и също така имаме награди и на големите форми. Колегата ще сподели с вас. В училището има 2 оркестъра, един е 5-8 клас, който ръководя аз, и 9-12 клас, който ръководи колегата Живко Димитров. И двата оркестъра в категориите се заеха първо място, като големия оркестър на Живко Димитров спечели специалната награда на Академията за музикално и танцово изкуство Пловдив. Много престижна награда, за което много се гордеем.
Тук в нашото студио сте донесли някои от наградите, някои от отличията, които сте получили. Наистина много се радвам, че за пореден път са оценени и вашите усилия като педагози, като диригент и разбира се варненските ученици. Затвърждава ли се традицията Варна да произвежда такива наистина добри професионалисти бъдещи? Разбира се, народният хор от 9 до 12 клас вече за поредна година ги води и имаме много. Просто не мога да изредя колко първи места, колко награди. Но на този конкурс ни, понеже последно, най-скоро, взимахме отново най-голямата награда. Може би аз съм прекалено взискателна към тези деца. Но пеем и такива сериозни партитури на Кюркчийски, на Стефан Мутърчев, на академик Кауфман. И си казвам, колкото и да бъда строга, децата наистина заслужават тези награди. Те получиха най-голямата награда да бъдат представителен хор, народен хор на музикалното училище. Така че с спокойствие и с голямо удоволствие мога да кажа едно голямо благодаря на целият народен хор, които са 20-22 момичета. В нашето студио днес споменах на нашите зрители, ще видим двама от вашите ученици, Дамян Йорданов и Миглена Димитрова. Да. Те също са се изявили на този конкурс. Те, освен че се представиха отлично, имат и на тяхната награда е едногодишна стипендия. 6 наши ученици получиха такива стипендии, а общо 15 стипендии бяха за цялата страна. В този конкурс участваха над 2500 деца. Конкуренцията беше много голяма. Състезаваха се с ученици от другите музикални училища, от цяла България. И за нас е гордост, че 6 наши ученика получават едногодишни стипендии. Тези двама наши ученици са едни от тях. По какъв начин ще бъдат оползотворени тези стипендии? За какво са предназначени? Те са предназначени за лично ползване за тях. Ще бъдат подпомагани да участват в други конкурси и в България, и в чужбина. А самото училище не получи ли някакъв стимул или препоръки, за да продължи да се справя все толкова успешно с обучението? Народния хор има диплом, кажете. Специална, да. Диплом, да. Специална награда. Представителен хор между всички останали. Това е голямо постижение. Самия факт, че всичките ни големи форми имат първа награда и специалните награди, това е за нас най-голямото удовлетворение. Преди да продължим нашият разговор, ми се иска най-после да чуем изпълнението. Първо на Дамян Йорданов. Той ще свири на кавал, а след него ще се представи и младата дама в нашето студио. Нека сега първо да чуем изпълнението на Дамян Йорданов.
Страхотно изпълнение. Аз наистина радост е за ушите на всеки един да чуе подобно изпълнение. Освен, че е изключително българско, освен, че имаше изключително богато развитие на темата, тази виртуозност, Дамян, на вас ли я дължи или то от голямата група? Това е учител му Димо Желев, моя колега. Той е при него поковал и всичко е и на учителя, и на ученика. Много работа и от двете страни. За мен той е завършен професионалист, въпреки че не съм 9-ти клас. Експерт. Още 9-ти клас. Много успехи пожелавам на съименника ми, защото наистина има определено заявка, че от него ще излезе един прекрасен музикант. А сега е време да се насладим и на гласа на Миглена Димитрова. Тя ще изпълни една много българска песен, народна песен, точно в момент, в който имаме нужда да се върнем към традициите си. Страхотно, много благодарим и на Миглена за това изпълнение. Надявам се в някое друго наше предаване да можем да ви срещнем по-обстойно с тези млади хора, защото те има със сигурност много какво да разкажат и още много какво да покажат от себе си. Много е интересно обаче вие да споделите дали има наистина такъв траен интерес от младите хора към фолклора. Изключваме тези, които са в нашето студио, защото за тях е очевидно, че от малки са закърмени с тази музика. Ами аз искам да кажа, че в нашето училище се обучават от 5 до 12 клас около 120 ученика в специалността фолклор, кавал, гайда, гадулка, тамбура и народно пеене. И интересът е много голям от страна на подрастващите деца. Тази година също ще имаме приеми за кандидатстване. Много деца и родители се обаждат, интересуват се, искат децата им да кандидатстват в нашето училище. То е единствено в Североизточна България, където професионално се обучават такива кадри в областта на българския фолклор. И ние се гордеем с наши деца, защото са много талантливи. Също така искам да кажа, че екипа от преподаватели е много добър. Преподават много добри специалисти,
специалисти и конкурсите и концертите показват нивото, на което се обучават децата ни. Вашата оценка за учениците, които вече са завършили училището, успяват ли да се реализират с народната музика напред в живота си? Да, имаме много, много деца, които продължават и в академията, в Пловдив, имаме в София. Университет деца и така. И продължават. Трябва това изкуство да остане. Трябва народа да разбере, че трябва да корените са в фолклора. Били са наши ученици, вече са наши учители, мога да кажа. Наши колеги. Ученички, които са завършили при мен, после в Музикалната академия в Пловдив и сега една от тях е моя колежка в Музикалното училище. Сигурно усещането е неповторимо в един такъв момент. Да. Надявам се да имате още много поводи за гордост и те да се увеличават. Какви изяви ви предстоят от тук нататък? В най-скоро време, значи сега от петък, събота и неделя, е Варненският национален конкурс Дини Маринов, където ще участваме задължително. Много голям по мащаби. И се надявам, че по същия начин пак ще вземем първите места. Дано да се представим по същия начин. Това е национален конкурс. От цялата страна ще има участници. Много сериозна конкуренцията, специално за Диньо Маринов, знам, защото имам поглед върху провеждането на този конкурс. Общинския детски комплекс винаги се стараят наистина много добре да протекат нещата. Публиката на такива изяви увеличава ли се и забелязали ли сте така някакви възрастови разделения? Има много млади хора, което нас много ни радва, които с интерес следят и първия и втория ден, по 8-9 часа продължават конкурсите, но има много, освен родителите, освен бабите и дядовците, то е естествено, че те подкрепят децата си, но има много, много млади хора и това много ни радва. Какво ви коства на вас като преподавател, специално за музикалните инструменти, да преподавате тази техника, да бъдат постоянни децата, защото вие ги обучавате точно в една възраст, в която много се разколебават в постоянството си, в интересите си? Най-важното е любовта. Да предадем любовта към фолклора на децата. Освен това, че трябва да са музикални, но любовта има ли, всичко става. И с много труд всичко се постига. И пети клас, когато дойдат при нас, те са още неоформени. Много е важно преподавателя с какъв такт ще поеме децата. Кои инструменти са най-предпочитаните? Имаме от всичките специалности. Имаме и кавал, гайда, гадулка, тамбура. И народното пеене е доста. Има 4 колежки, които преподават народно пеене. 50 деца са от народното пеене. Да. От 5 до 12 клас. Искат да пее децата, което е много хубаво. Да вметна само, че приема ни е и от 5-ти клас, и от 8-ми клас могат да кандидатстват децата. И срока за подаване на документите за обществеността на Варна да обявя, че това е 13-21 юни, а изпитите са от 24-ти до 26-ти. Просто да знаят. И всичко се провежда в самото училище. Да, нашите деца се приемат с изпит по специален предмет, народно пеене и по солфеж. Така че са избрани деца, най-талантливите деца от Варна и от Варненска област, има и от други области, са при нас. Така му щях да попитам дали специално за приема след пети клас може да дойде някое дете, което идея си няма как се свири на народен инструмент. Да, единствения изпит след пети клас е да се провери музикалността на детето. Може да не се е занимавал, да не е свирил на инструмента. Ние започваме от А, Б. Добре, че им давате този шанс. Да, разбира се, да. И при народното пеене може със солфежа да не е чак толкова добре подготвено, но когато детето има талант, ние приемаме такива деца. Когато детето е музикално, то се личи. С достатъчно инструменти ли разполагате и по принцип от какво има нужда националното училище във Варна? Инструментите си ги закупуват децата. Те са си тяхни. Да, те са си тяхни лични, понеже те трябва и вкъщи да управляват. Трябва да се упражняват, да. Но поне успяваме да ги убедим, че колкото повече работят, пеят и свирят, толкова по-добре за самите тях.
Да, да имаме станат нужда... професионалисти, такива каквито да. Трябва да са. Имаме нужда от повече национални носи. Срещаме много голяма подкрепа от страна на директора и училищното настоятелство към училището, но имаме нужда от повече носи. Времената са трудни и... А една носия не е никак лесна за изработване да, и за доста скъпи, да. И да се надяваме, че вследствие от нашия разговор ще се появят добри хора, които ще помогнат на нашето си Варненско училище да се здобие с повече носи. Ако наистина има такива желаещи, винаги може да направите контакт с директора на училището и да разберете точно от какво имат нужда. Аз ви благодаря много, че тази сутрин бяхте при нас. Стискам палци, за да се представите също толкова успешно и на предстоящия конкурс тук във Варна. Благодарим. Аз искам да поканя всички варненци и гости на Варна на 15 април в 18 часа в художествената галерия. Нашата специалност фолклор имат концерт. Заповядайте на нашия концерт. Входът е свободен. Благодаря ви още веднъж. Уважаеми зрители, не изпускайте тази покана, защото наистина ще се почувствате по един малко по-различен начин. Определено в положителна насока, ако присъствате на такива мероприятия, дори да не е на този конкурс, на следващия, на някой друг, на някое друго изпълнение, защото не само децата имат нужда от вашата подкрепа и признание, а и вие самите смятам, че имате нужда да се върнете към корените си. На всички нас това никак няма да ни е излишно. Утро в нашия град днес завършва по този начин.